Здравейте хора, днеска в може би първия официален епизод, свързан с автомобила. Ние ще извършим малко работа по автомобила. Както се вижда тук, този детайл е за смяна, който е доста изгнил. Даже малко е жабонясал, тук може да има някой жаба в багажника, но няма проблем, ще изгоним и ще подменим всичко. Доста е зле детайла. Както виждате, вече сме махнали уплътнението, което е тук за багажника. Ще бъде подменен също с ново от моя автомобил донор. И така. Автомобилът има доста ръжда на този панел, както се вижда на клипа. Това всичко ще бъде подменено и вие ще видите целият процес от началото до края. Сега тук ще се опитаме да премахнем пластмасата. Ще бъде доста трудно, понеже е с някакви капсулони, като капсулони болчета, в смисъл доста трудно. Не съм сигурен дали не трябва да се разпробиват самите болчета. Това тук също трябва да бъде премахнато. Така. Тези трябва да бъдат натиснати, не знам после дали ще можем да ги открием. Ще се опитаме. Има и тук. Не знам колко се вижда. Да, ето. Не знам колко добре се чувам в момента. Понеже в момента тестваме новите микрофони. Добре, тук какво е закачено? Разбрах. Това ни пречи. Хоп. Леле. Стана голямо мазало. Винаги ми е било интересно, когато правя даден автомобил. Винаги, когато изкарам нещо, едва ми после се чудя как ще го сложа или как ще го възстановя, обаче винаги се получава. Просто не трябва да се бърза, не трябва да се нервите, трябва да мислите адекватно и трезво, да не се досвате, да правите някакви първосигнални действия. Трябва да се внимава. Ето пластмасата беше премахната, събрали сме всички чопчета, които са джувани. Така поставим тук. Хора, да ви покажа с какво се здобихме. Здобихме се с Светия Грал. С Светия Грал от Lidl и Kaufland. Доста време исках да си взема въпросния гайковерт. За някакви по-сериозни било за смяна гуми и джанти, когато ходим на полигон да караме по-бързо да прехвърляме джанти и гуми. Но не че ходим много да караме на полигон, ама да, за всеки случай да имаме като цяло, трябва да има. Машинката доста сериозна. Бих казал, за парите си наистина много добро. Няма да няма така, разбирате ли? За сега на Парксайд, пък живот и здраве, ще видим как се разви канала, може и на Деваут, но окей, ще видим. Така.
прекапим сега. И? Навсякъде те няколко точки, да може да отворим багажника, да видим дали ще се затваря. И конца да хвана ще го махне. Няма се занимаваме. Да. Винаги ползвайте предпазни средства, хора. Нагледайте ни тук, че сме се мъчим като диви селяни с 200 ръкавици без чула. Професионалисти. Просто ние сме професионалисти, правили сме хиляди пъти с вари, жигулите, газки, ласки и им правим големи смазки. Искам всички да отидете в Инстаграм и да последвате най-добрия заварчик калата. Ихи. Ще го правим. Аз преждевременно, докато калата заваря, надам на оператора на плата. Ай. Не е начало. Съжалявата кофа. Сега гейте заварки. Сега стана цел. И това беше всичко от този клип. Както видяхте, справихме се с разджасалия панел. Много сме благодарни на Калата, който ни снабди с ЦО и ни помогна с заварките. Ева Кала най-добрия. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, моля ви, харесайте, коментирайте, споделите клипа и се абонирайте за канала ни с камбанка, за да не сървате следващите ни видеа.